Здравейте, YouTube! Аз съм ZagBG или Pele2. Това е моя синглплеер. Току-що го създавам. Спавам много горе. Страшен бал, много ме кефи. Просто ме кефи. Тук бая кокошки. И да знаете, хора, ще снимам тук на този синглплеер. Градинка, мина ще направя. Тук виждам кол, каблстоун. Ще обера малко дърво. Нямам да не сме правят. Работам дървото. Ето крафтинг купчо. Ставям го така, правя си така. Правя си кирка. После ще направя една брада. Да обера още дърво. Ще обера малко камък. Делам за печка и да имате, дали? С мамина мултиплеер. Стова. Да знаете. Така. Правя си една брадва. Така. Правя си... Сега ще направя клечки. Правя си меч. Каменен меч. Една каменна кирка. И печка. Не остава малко батерия. Хора, извинете. Замечателната дума. Това беше за този епизод. Коментирайте, оценявайте и чао!